Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Garry's Mod 5 BR. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази игра, пръснете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега, приятно гледане! Монстре! Искам педо като за... Топа се сменя картата, тия баба ще ме до сега влизаш! Какво паралакс? Да се паралакс. Е, паралакс! Добре. Паралакс. Заслужаваше си. Човек! Ужас! Абе, вързио. Тотали нук ми даде 1000 точки! Лов за тебе, брато! Айде, мен ми дай тебе, беден съм. Човек, това момиче май е по-малко от мен. Седи на жълтото, където он я плондира. Там. Мразавина. Здравей! Ще го бейтваш или ще... Чакай, е, от тука ще го прескоча, ако дойде насам. Хора, гледаме Васето как ще прескача мечоци. Този пак не дойде насам. А така, оцелях първият рунд. Това е добре, започвам с победа. О, педото е тука, чакай да бягам от него. Бързо! Педо идва, бягайте! А, тръгна на другата страна. Окей, и другото педо, мале, защо съм толкова много? Ето го, той е българин. Готови ли сте? Ще го прескочим ли? Ау, готово! Човек! Сега си не паднах пред него, човек. Браво! Хайде! Втори опит! По играта. Това, че си слаб, не прави играта тъпа. Бегай! А, монстре, здравей, монстре! Измъкнах му се, човек. А, педо идва! Не мога! Тук не мога да скачам, прекалено съм грамада. Аз го прескочих и тръгвам надолу. Той е зад мен. Уху! Така, хайде нагоре. Бързо. А, някой да ми помогне. Педото ме гони. Ужас! Ще ми свърши стамината. Ей! Бързо! Слизам надолу. Човек, лошо ми е! Моля те! Не идвай насам! Дойде! О! И двете паднаха! Йес! 20 секунди до втората ми победа. Знаете ли какво? Да, кампер. Ще се скрия на мястото на монстъра. Ето тук отзад. Гоните, Васе. Точно след тебе. Бле, сериозно ли бе? Ужас! Умри, този е нуба, това е нуба, който ме уби. Оп, не бе, аре бе, това е нуба. Айде, чао, педо! Уху, втора победа! О, педо! Прескочих го! Мале, не, тръгна зад мен! Аха, не, чакай! Човек, има три стичета едно до друго. Моята раса наделява. Тя ще превземе света. Четвърто стичи! Размножават се! Човек, погледни ги! Ааа, толкова са яки! Чакай, е, Турбо, здравей! Здрасти! Не знам как не ме видя, ела насам! Ето го и Васето бяга с тази чудесилка. А, ето къде е умрял монстъра! Ритай му трупа! Удри! Ох! Айде, карма! В момента сме три стичета и сме се подредили като матрешки, човек. Погледни. А монстъра със тая жалка прилича на руски стич. Педо идва! Бягай! Бързо! Каз до дупка! Мале, този как тича по-бързо от мен? Не мога да тичам, грамаден съм. Надолу! Идва ли педото? Васе, стой, бе, изчакай ме! Не мога да те намеря, мъртъв си. Не съм. Монстре! Васето ще умре ли? Ще умре. Не, няма да умирам аз. Скачи. Паднах долу без да искам нищо. Аааа! Нямаше! Запушиха ни! Опа, тук отново се събираме семейство. Стичита! Знаеш ли какво мисля, че няма да ни убил? Бягай! Кой откъде е? Ужас! Аааа... След нас ли? Не, гони повече, това съм с тълпата, ужас. Чак, аз не знам къде е тълпата. Спасих се. Не мога да
Васе, айде отивай да гониш перото. Да. Ето. Прескочи го! Ама на тебе ти връзва да го прескочиш, аз съм толкова грамаден, че не мога. Ти си грамаден и газът ти тежи, затова не можеш да го прескочиш. О, виж тая как е застанала. О, точно за мен. Благай, гъсно дупка, 5-2! Аз не мога да повярвам, че си нърфнах толкова тежко героите, бате, като ми тоя буст. Този е зад мен, сега ще ме изгуби, нали? Да, мисля, че го обърках. Ще ти кажа дали се теб. Не, няма го. Остана. Не ме видя! О, не, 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 идва, а има само 20 секунди. Другото период отпред, другото период отпред, Васе. Зави, зави, зави. Чакай. Долу е. Тръгнах към червения тунел, добре. Тихо. Мисля, че не идва. Та ще умреш, отъгъл ще се нападне една гадна, жадна мечка. Няма. Ето тук ще застана и ще спечеля. Удри! Не! Човек, заклещих се за вратата! А, добре, освободих се. Ела да ходим на кино, монстър ще те водя на кино. Човек, ей така! Почти не се виждам, само ухото ми стърчи. Се, ела да ти покажа къде съм, човек. На втория етаж се качвам по стълбите. Добре, стой. Ще се опитам да дойда. Аз съм в онова кафенето, където се крим по принцип. Добре, идвам. А, Васе, хило. Къде си? А, не си, това не си ти, извиняй. А, ето ме. Виж ме. Ох, монстъре! Какво се направи, бе? Дай да ти шляпна дупето, стой. Ела тук. Малко, малкото стича. Чакай да... Пляс! Пробата да я вдигне малко, пляс! Да виждеш. Пляс! Пляс! Падам! Ела да те заведа на кафе! Чакай, че той иска да ме такова. Много съм сексала. Добро, виж, педо! Ела да те погаля! Ето... Педо ще дойде на кафе, чакай! Ще го черпя с едно кафенце! Педо, ела, заповядай! Едно кафе за теб! Какво искаш? Не ти ли стига едно? Добре, ето ти! Дай му водка, бе, това е Педо, какво искаш? Кафе, то кафе! Водка му дай! Ми, човек, нямам водка, свърши! Добре, ракия също ще стане. Няма бутилки от тук. Айде, ще влиза да те такова, ако не му дадеш. Аз се тръгнах, съжалявам. Ще бягам от него. Еквип. Опа. Педо идва! Педо идва! Бягайте! Всички бягайте! Идва за нас! Той така май мен не ме вижда. Но има още едно педо. Абе, не ме вижда друг път! А, всъщност не ме виждаше. Просто ти скачаш се на случайен принцип. Бъгнах. Трябва да ме спасиш, човек. Заклещих се. Спаси ме! Спаси ме! Какво направи, бе? Готово. Свободен си. Човек, останахме доста малко живи. Повечето измряха. Видя ли как се разминах? Въй, човек! Буквално пред лицето ми. 30 секунди, а аз все още съм жив. Защо го казах? Защо го казах? Идват за мен! Човек, много са! Ужас! Извъртели типове! Бързо, бързо! Дали тръгнаха зад мен? Чакай! Май ми изгубиха! Виж къде мога да се скрия! Педо! А, ето тук, пише, ето тук не можах да изляза, са събориха кутиите, ама... Така? Да, педото те гони, гоните, гоните, гоните за тебе! Не, няма! Не те пускам! Няма! Виж ме! Човек! Монстре! Стой! А, ще ме водиш? На обяд ли? Страхотно! Аз жена ли съм в момента? Мъж ли съм? Никаква идея. Среден род си! Аз вече сериозно не знам какво съм. Минато ли съм, жената ли съм? О, педото, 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 педото! Чакай, бягай, бягай, бягай! И то угладня. О, педо, здравей! А, той хвана асансьора. Бай, бай! Те писна ми тира, не мога да играти заради това да бирам. Слизам да си играя с него. Уху! Чао, чао! Все още ме гони. Добре, идваме ето тук. Сега вече мога да си го върткам както искам. Той дори се отказа. Педо! Виж ме! Погледни ме! Желай ме! Ела, педо, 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 ела! Гледай сега как ще си го върткам.
Човек! Виж го! Ужас, отказа се! Отново тръгна да гони друг. Ама мене ме уби, като ме сгази без да ме вижда. О, педи, педи! О, педи, педи! Ела да те шляпна по дупето! Ела тук! Ела! Не послушай, педо! Как ще те плясна сега? Ела тука, бе! Няма да избягаш! Пляс! Айде още веднъж, пляс! Чакай, че... Щеше той да ме плясне. Айде! Поредна победа! Мале, мале, какво ли не се случи в този епизод? Беше наистина екстремно. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!